Програма Еразъм има преподавателски обмен за преподаване в случая, за обучение на студентите. Той се основава на договора, който има между педагогически факултет Стара Загора и педагогически факултет Щип. Интересното, което е да се срещнем с колегите от Щипския университет, да споделим опит за нашите студенти, за работата в този факултет и да се опитаме да направим един синхрон между преподаването тук, учебните дисциплини, така че да може да се осъществи на един следващ етап не само преподавателски обмен, а и студентски обмен. Студенти да идват в Стара Загора, да се обучават в нашия факултет, да придобиват кредити, които ще им се признаят и обратно от Стара Загора да идват тук по същия начин. Но тук трябва да има една уравновиловка на учебните планове на специалностите, предучилищна педагогика и предучилищна педагогика и начална училищна педагогика, която е хибридна специалност в Стара Загора. Вчера имахме среща с студентите, направиха ми много приятно впечатление, отворени са. Днес имахме срещи с студенти в детска градина. Не виждам съществена разлика между студентите в България и студентите в Македония. Така че надявам се обмена, който можем да осъществим, ще е ползотворен и за двете страни. Сравних и някои неща, които се извършват в детските градини тук и детските градини в България. Има много общи неща. Разбира се, има и някои специфики. Ще правим в бъдеще един такъв проект, да се прави дипломна работа по сравнителна педагогика, сравняване на това, което се прави в детските градини в Македония и това, което се прави в България. Да видим този съпоставителен анализ, с какво може да се обогати и да се подобри теорията и практиката в двете страни.